винаги се раздавахте за нас. За жалост остават още 2 години, но все пак ние трябва да си ги направим много хубави. И вие сте страхотна, продължавайте да бъдете такава, каквато сте. Благодаря, госпожо. Честит рожден ден, да сте жива и здрава, да пораснете голяма, винаги да сте толкова щедра към нас, толкова да ни обичате, винаги така да ни подкрепяте. Вие сте нашата опора, нашата втора майка, вие сте нашето второ семейство и ние много ви обичаме.